Здравейте хора, аз съм Очо, вие сте с Фани Бани и в днешното видео ще направя един епизод, в който ще играя на Brawl Stars. Да, но не ще цъкам геймплея, ще отварям. Тук съм събрал два биг бокса, един мини бокс, някакви 50 стинки, 100 стинки и 2 мегабокса. Всъщност дали са 2? Я да проверим. О, май са 3. И да, ще отворим 3 мегабокса, 2 биг бокса, един мини бокс и да, ако се падне нещо, аз се надявам да се падне, ще направя на 2 игри с него, да ви покажа горе-долу как е. Ами добре, нека да започваме, няма да бавя. Значи, това нещице. Отворихме го, чакайте малко. Стотинките. Сега искам да си видим шансовете. $402, добре. Сега, Big Box. Моля се. Напред тук няма да има нищо. Така, още един. Dynamite. Poco. Penny. Ами, добре, сега чайте пак да проверя шанса. Много искам да ни се падне новия броуър Амбър. Но каквото стане такова. Сега 3 мегабокса. Отваряме. Първи. Мале хора, ще се падне нещо ново. Ще има нещо ново. Мале, но се развълнувах. Много искам това да е Амбър. Но сега ще разберем. Dynamite, пам. 56%. Майко хора. 3, 2, 1. Гаджет. Шели. Добре. Мале, толкова се развълнувах. Добре, не е зле. Още един мегабокс. Абе, тук вече ще да е на цяло чудо, ако имаше нещо. Добре, чакайте сега малко. Да видим къде е нашилито гаджета. Да, втори гаджет спечихме. То сега всеки ли имаше втори гаджет? Да. Майче са го направили. Така, чайте пък да проверим шансовете. Дали са спаднали? Покачили са се. Това е много добре. Аз пак какво се връщам. Добре, значи сега купуваме поредния мегабокс. И да. Мале, но се моля да се падне нещо. 3, 2, 1. Майко хора, това направо не мога да го повярвам. Просто това е нещо, дето просто не мога дори да ви го опиша. Сега я отворих и просто да се падат такива хубави работи, аз не мога да повярвам. Добре, 32 санди. Моля, много. Гаджет за Dynamite. Добре, това също е доста добре. Аз на него... Дай да го видим. Ето го. Новия гаджет го прави.
Чайте му. Аз activate the next minute. Добре. Сега... Мале, това беше наистина много вълнуващо. И да, хора, не знам какво друго мога да ви покажа тук. Но просто ще ви кажа за накрай. Ако видеото ви е харесало, дайте му един лайк. Абонирайте се също за канала ми. Да, можете да напишете нещо в коментарите по ваш избор. Можете да споделите видеото с приятели, ако имате приятели, да се кефят на Brawl Stars. И да, айде, чао!